на ловците и риболовците в град Дупница. Първо искам да поздравя с добре дошли нашите гости в лицето на кмета на община Дупница, господин Чимев, в лицето на заместник кмета, господин Милев. Искам да поздравя всички участници, техните треньори и екипи, които са редовни участници в нашия турнир. Колеги, днес ще проведем турнир Слави Иванов за 20-ти път. Седейки така пред вас и наблюдавайки състезателите, аз си спомням, че преди 20 години някои от вас бяха юноши, други младежи, сега вече на зряла възраст, националния отбор с постижения достойни за републикански първенства. Преди 20 години на този стрелбищен комплекс имаше само едно стрелбище, това на което сме ние. За тези 20 години успяхме да създадем един комплекс с 4 стрелбища на ниво национално. Също така, вече тази година имаме и още едно стрелбище за нарезно оръжие, лицензирано. Колеги, заедно с вас, заедно с всички състезатели, ние изградихме този турнир, изградихме и тази база. Някои остаряхме, като мен, доктор Иванов и Георги Китанов. Други продължават да се състезават. Мисля, че е тук мястото да кажа, че трябва да благодарим от все сърце на един човек, който отдаде всичко от себе си, своята всеотдайност, своята жар и емоция, казва се доктор Гаврил Иванов. Благодарение на него този турнир съществува, благодарение на него той запали всички нас с неговия жар, с неговата енергия, за да стигнем до тук да честваме 20 години. Искам да поздравя всички и да пожелая успех на всички състезатели. Давам думата на кмета на община Дупница. Ще ми позволите от ваше и от мое име първо да благодаря на организаторите, на доктор Иванов и доктор Бонев, да ви приветствам с добре дошли и както се казва в такива случаи, нека по-добрите да победат. Успех ви желая! Колеги, изключително съм щастлив да ви поздравя на юбилейния 20-ти турнир Дупница ски трап и съм щастлив, че вие присъствате в това болшинство. Колегата каза, с годините турнира премина през всички етапи на развитие. Дадахме на времето един награден фонд, сменяхме го в безплатни пънички, връщахме го само и само вие да получите това, да подобрите спортно-техническите си качества, да издигнете своето ниво на подготовка и да стигнете тези върхови резултати. Наградният фонд е 5000 лева, разпределен между стрелбите трап и скит, жени, девойки, отборно и индивидуално. На всички подготвили се желая успех, на другите повече, на всички успех в стрелбите. Браво, докторе! Колеги, добре дошли от името на Съдийската колегия на Българската федерация по ловна стрелба. Искам да ви представя съдиите, които ще съдействат на това отговорно състезание. Дисциплина трап. Димитър Петров, Димитър Йорданов, Йордан Банев, Йордан Костов, Жолко Волков, Юксел Етелов. Колеги, турнир